един ще пишете Брайт парти, моминско парти. Втория ден, 18-я рожден ден на булката и днеска канагеджеси. Канагеджеси? Да. Зелена риска, правилно. Ти му го разправяш, ма кой да ти знае? Точно и при климатика си. Басейна ли излиза? Значи имат право да ви се карат. Да, имат. Да ви се карат тогава. За хубаво се карат. Да. Понякога се карат, не чувам, защото сме малко... Трябва да се послушвате вече.